първия кръг, мисля, че Васия и ЦСКА идва тук и Национал идва. Достава, Сашка. Поправите. Тошко няма ли го? Тошко не е Бургас, има някаква работа. Аз мога да отгово. Това ще от друга страна, бе. Там не знам ли отворено, ли? Отворено е. Да, отворено е. Отворено е. Ево там игра сега отгоре. Ще едно такси идва и тук на стадиона. Окей, браво, браво, браво. Добре, окей, това, браво. Колко дени се пак готови за отбити топки. Там пред вратата трябва да имаме човек. Смеем ли са на полувремето? Смеем ли са на полувремето? Чакай се. Няма на карта. Вие си някакъв ръкавици, бе. Не, човек, аз мислих да си взема с чува да лезе. Лак, не за мене. Два пъти забравям да мърдам камерата. Сега трети път. Айде. Не. Ай да. Тя хваща много. Ти хващаш много. Остана аз не тягва. Че. Карха ли нещо? Не кажа нещо ли? 0-0 ли? 0-0, ти сега просто това въпрос. Не си мисля на време. Треньора се питаше къде е пред да почне разбора. Аз не казах, ще ми кажа, че се късни, що и как ми да кажеш на те, да не намираш. Сега сигурно ще влизат. Какво да ме газяш с нея матча, ако ще ме интересува? Ако искам, мога да не дойда. По принцип, да. Тъй, че кой те да ми каже. Ама аз нямах избор, ще трябваше да бъда с Дидо. Това не беше Иван. Ти защо да дойда на време, че? Чакай, че... Аз си на разбора ли трябваше да дойда? Не знам. Не са ми казали, ме казаха да снимам. Проблема е, че не си му казал, че закъснеш за това. Ти закъсне за мача цяло, така че... Ето, момент пак ще загра цял мач, няма да влиза. Те стъпки са много удобни. Много си тъп. Кой? Седми. Че нямаме хора. Нямаме зеро, ли? На скамейките има един вратар Дидо, който е контузен, няма да играе и стилям. Та са ми резервите. Браво. Твоето терен е много гарен. Стели му вкара с... Обърня Иванчо. Той не е слаб. Кой е? Седми играе добре. Не мислих, че не е играе. Може не сме го видели как играе, така че. Още не сме го видели как играе. Играй се Иванчо сега след. Още трябва лучо.
Опа, стопка шампион. Да, никой. Вей, виж, имаме топки на те чуете. Къде? Еге, дай, където. Ами, айде сме тук модерни. Вай, че падне камерата. Вай ти, як много добре се сложи. Я сложих, аз трудно да сложи. Аз понеже всеки да го направя. Е, викам, какво става така, слушай си да го. Айде, Чакай, бе. Ще кара? Не, те се върнаха вече. машина победи, а? Ай, той е отстрано от тежко. Чак толкова Не, да беше спадал в другия, не нашия игра. Чак толкова след не беше минал. Как се казва? Киков. Той при беше Звезденбург. А, да, я ще откъде Да. Ти разбра ли какво ще да играе нападател? Да, бе. Той каза, че не иска, ама... Сега ще стане като Джиля. Не, той няма бъдеще. А? И няма бъдеще като нападател. Или като вратар. АВС едно е... Димитре. Че няма никой напред. А той... Той тренера каза, че да бъдат наказател. Кой е наказател? Да, корнери. Що? Как е, че са пукът спомням корнери, ще бъдат постоянно къси корнери. Заради вятъра, ама Бедин и Иван трябва да центрират, смятай. Там ли? Аз бих бил там цяло. То по-добре да центрирам, отколкото Иван. О, Иван не. Не. Забравя да го снимам. Да. И по-добре, колко да не доветвам. Голям паснич. Това опасно ставам за такъв. Трябваше да стане Иван. Ами Аладжов от четвъртни в Тихимик, той е за камерата. И аз съм те научил. Иди в бута сега черта ми да скаме. Леге, той това без термо. Кой е? От звезда му. Топ му е на момчето. Ама толкова. Ой, е това е в българско. Как играят? Ами... 4-3-3... Не. 4-3-3. Поне наша. Не тяхна. Може да се иска да топне. Камил, топче. 8. Има време, да. За топка не някаква мегамарката. Не знам, не съм какво. Вие сте ще са мега. Ти нещо така се чуваха. Нашите твърди ли са? Марк Пати. Кой са някакви? Стават. Това, голяма. Аз още не мога да разбера как играят. 4-3-3 играят, как играят. Аз пак да правя да снимам, да планат. Тъпата камера не може само да се движи. Киков е малко като там на черния полицай да избяга. Да, ми вижда. Аз съм един път. Абе, играй 4-4, бе. Нашата ли? Не, те така играят защита, ма. Напред не мога. Вой, ако ме беше послал една. Ох, бе, така ще гледам. Да го плащам всичко. Гледай сега, как ще го мине, а? Та ще я мята, та ще я. Вой, какъв пас. Good defense. Как ще вижка сега корнер. Най-опасен се. Че я викам, че Мечо изсветли с един номер. Светля в пъти. 2010 ли? От нашите ли? Да. Само централна напад. Бас играем само за вас. Не, там за дома. И на него съм ударил с един номер. Те екип са някакви много страни. Какъв търн. Тинката. Какъв търн. Абе, пътни Това се ебане. стресна. Дима ще е изтребане. Дима е взел моно, ма как не го е срам.
22 ли бе? Стой екип, да. Тук няма 18 ли бе? Нормално по 18 кой носи. По-скоро 18. Не ще направи си. Казимир? Казмир 18, не е 17. Не знам. Официален магазин, аз гледам стигнал. Това сняг ли бъде? Топли се, сняг Виждам. такова. Виждам. Не гледах ми бе. У мене се опрече. Мите, това не е сняг. Да, може би. Аз ти кажа, че не е сняг. Пак ли къс корнер ми човек? Ами, То до второто по време 24. той тренира няма доверие на тези нещастници. Те не могат да центрат. Гледай сега, а? Иван от... Мусето сега... Бе, кажи. Не беше още косване. Мусето не го очакваше бързо. Ето това беше Това аз. ще е чабани. Не, това е зайка, или пет такива неща. Сега Кико ще яде на някой бек. Или ще Ще на Дима. Ай, не сме. Къде Дима? А, Дима е бек. Не бе, смирка се. Та панарче. Той на съдята ли говори? Тук лапка вляво. Айде, отрахни. Да, да. Те играят лично, да, не? Да, бе, не игра. Кога сте? А? Вие сте сурна. Толкова. Усети го бива. 2-3 лева бека баба. А в Франция? И то лев бекове няма. Лев бекове само Теодор. Друг ляв бек има ли? Не, ми е Черноморец това. Черноморец е... Кой е ляв бек там? Да, Що не го знаеш, значи няма добър. И аз не ги знам там. Пата. Това мис бай... Двоje, това е футбол, браво. Гледай сега първо тук сега. Тук като бия с американта, поздрави всички без Иван. Кой е Дима? Да. Ти от 11.45 ли си? А, 10 ще. Да, бе. Аз дойдох със Светли. Аз няма пащам автобусът на Ево. Аз като беше твоя, Иво. Що се върна, бе, мой момче? Браво, колко? Са врели, да? Топката беше негова. Стига, бе. Сега как да му кажа, че стана гол? Не си не хвана. Това предни гола, доколко ги стърва, бе. Кой нищо не му хвана отгоре? Нищо не хванах, май. Не, те тази камера да му хваща. Да му хваща. Бе, чакай, за котка почна да снима. Дайте ги малко. Ето. Народните се запазва. Това къпче се откачи и почна да снима надолу. Добре. Ще не сме стървали, браво. Да, така. Второто по време ти снимах, че аз вече не мога. Не, но аз съм второто. Много се изнерви вече. Оле, че аз така нещо не виждам. Дай сега да му тъпне на Кико. Да му прескочи капка. Айде, че нищо няма да изтървам. Толкова му става. Той как игра още футбол? Кой бе? И то се ако беше нефта. Той е прекалено слаб за футбол. То са като килограм. Не това го викат да света туалетните. Обаче той не се смееше нищо в децата. Какво му го обясни? Как му ела тук при нас, ела в така в туалетните и за някакви почници избяга. И тогава бях на терена. Той не се е много слаб. Голяма болест. А? Ще му я май яката се е тогава. Симон. Да, що не. Вой, дай ми живо. Ако още е жив. Опа, идва сега ще ми изпълни.
Това беше много момно влизане, брат. Той не може така да влезе, май. Е така от нищо. Не. Пак бягаш като я черна. Как се кажеш, бе? Не знам. Ма, един път на тренировка след топката пак беше така по-дълго. Кико как бягаш. И аз сме се смея. И го оставих да момин направо. Аз се смеях 10 минути да бягам. Не кажа него. Лица от края на гърда. Ето, контрата гледаш ли гош? Не? Вече ето, по да ни старим нищо. Идва ето, така да не спре топка. Голям па. Това много добър пасвате ме. Не, колкото мене. Уху, чаши. Ще стара. Гледай го старат. Не е проблем, че си опитал да обърнеш вече, не е проблем. Просто прецени. Ако го има празно по пространство, може да си играеш. Така ще да Какъв по-краса и искам. Става. бях направо ще да накара да си ям искам. Да, от кого ще те скара тебе? Звуков. Вая, добре, че ще играе, бе. Аз много го гледам. Не, там мина преди. Да, той те. Иван не знам как ще кара. Той само също с Зупо му вкара го. А? Само също с Зупо му да вкара. Иван? Да, бе? Не, те, нали също те вкара. Берой. Кога е вкарал също? Зато също че Берой. Сега се, че Берой съм вкарал, А вече ние се хваля. защо ще играем пак с тях, бе? И как? Берой. Кога? Беше написал докато, че играем пак с Берой, само че е стара. Кога, бе? Не знам. Толкова не стара. Аре колко паса. Не го хвана колко. Някакъв проблем май с колко нещо. Та ще я вкара на празна. Явно е празната, не е него. Ван тя камера са много странни. Петьо, дайте по-назад. Тук да се Горе го някакви хора, да го получим при тях. С Вени. Там с гледата 11 и зад тебе, Вени. Там да затваряш. Не знам, кой играем 4-2-4. Чакай малко. Това е средата агресивно от двете страни. Не, той просто ни за да я пресъра. Той е... Как се казва? Как се казва се? Хайде сега може не. Вени. Не искам да научи името. Зайка може да погледне за него. Айде, да, никакъв шанс да я вкара. Той няма и да я вкара. Това ще се накса. Концентриране. Това да косамята само на шпагати. Не хвърлям се в него. Но в той вече ще бъдат да влиза. Но не, че няма да влиза. Ще влезе. То нямам хвърля, къде или не. Ще изкара заека и това ще. Аз не го виждам близо. Да, там вътре. Също, той може да я съблекава. Я му звони му къде дойде тук. Той без това няма да играе. Сигурен ли си? Няма да играе. Кои тук е? Но той... А тренера знае? Не знае. Всъщност не знам да я знае. Точно. По-влиш да ли му кажа. Взем наистина да дойде и да трябва да влезе. Няма да влезе той. Дадаха му екипа, обаче той още не се отбляка. Май аз съм блекаунта на то. Вие са узга, но. Кой? Той е взе с доножката, не знам дали знаеш. Не знам. Да. Кой? Го Киков, моето момче. Киков много добре скъса. Васе. Бой, това не беше лош паза, ако беше вътре. Така ми равно се тресе. Ами, чакай, дичка търсиш. Не, това червеното от кола.
Как да взеха делима батерия, бе? А, то пишу, бе. Ясно. На 100% е заредена. Значи камерата умре някъде на 15-та минута. Оправихме 2-3 минути. 17 плюс 6 колко прави, бе? 24 минути са минали от мача май. Сега имам те тук? 7. Значи 25 вече. Много време. Гадно време и. Вече. То, това, вените много ми прилича на заека, не знам. Отзади заека, виж се за вените, като се обърне едно към едно, като се заека. Буквално. Чакай, сега като се обърне, като му дойде седмица на гърба. Венто е някакъв малък. Да, ама като всичко е гледай, едно към едно, като се заека. Не. Да, виж заека е виж. Пето не го ли имате при вас да е? Георгиев? Не. Оно време май при вас играеш. Играеше, да, ама. Малко. Да. В принцип е хубаво го вземем, не го. Той е добър. Но. Школко ми е. Всеки голям пас, ма, кто знае кой ще е горе. Той го покани в някаква тефтерена. Може ли се? Абе, гледай, Ливан е много бързо. То също ще играеш. Иначе хваща някъде от едното до центъра. Да, бе. От едната врата до центъра. Нещо такова, да. Объркам честно. Пас. Та ще би. Абе, бия, бе! Трудно ме е побъркал на това. Светло ми кажа, що ли е бие? Кой е капитан? Светло? Стоян ли? Ба, това е контрола, който. А, да, прав. Той аз не наследен. Тип на нашия отбор, капитана съгласен, има ли претенции тогава по половиности? Бащата на Кито. Какво е ке? Те там вече питаха дали капитана има претенции от коя страна ще ме. И те студиха кой капитан е на кралето ми казаха, май. Ето го го пада. Голям гол. Да, по-удобно. Аз дори не го видях. Няма точно. Благодаря. Би вратаря, изби колко страна на това. Ако някой трудно минава, тук му казвам, че не може да минава. Какво правят двамата? И трябваше да ги заснима и. Ти ги видя, ли? Не ги видях. Направиха някакви... Бах, смешниците върта, ще направят това. Купчук. Сега ще чука ли, не ми мръсна. Какво чука бащата на Кико, бе? Не мога да разбера кой иска. А? Ако иска да снимам, дай ми камерата и веднага почва. Аз тук сте вършили назад, бе. Как ми май срам. Мързи. Това го прави за 5 пъти вече. Той няма какво да прави, ще загрее 25 минути. И не е взел топта, бе. Защо е без всяки? Кой той? Да. Всяка ли да загрее? Ми да. Ми не. Как така не, бе? Добре, е топката в момента. Александър Стоичко. Как стана това? Това не го заснях. Не знам, не да сниме. Тук си на центъра, той ще заснеме до вратата. Ей, тази част няма да сниме. Ей, скейте и вам. До края няма. И всичко друго да сниме. Ма е без зум и ти знаеш как е зум? Да, с това. С кое? С това. Ето, ти не редно обясни, бе. Ма не зум, бе. Не зумвам, с това зумвам. Защото ще се вижда.
Не, вече се вижда. Студия, човек. Мари, бе. Дидо много ли го? Тя да го знава. Сам не играй. А те къде са верно, бе? Нито тук. Ще да казвам, че са щастливци. То къде тръгва? Дай бяга. Той Васето го гони това до другата врата. Ще иска да вкара. Как ще това ако си изкарал ръката, то ще... Не им питаш ли, бе? В това време ще се чуеш, помня с мен тишно. Или ако искаш, може да идеш ли ми? Какво нещо? Валя. С 10 ли аз ще снимам второто по време? Какви 10 е? Лай 5. 2, 5. 4. 5. Много път. Имам 5, но няма ги дам. Хубаво ще снимаш. Браво, бе. Ой, те деса да се го стои. И ти ни бачка да създаят на стадион. Не, бе, като бяха във втора лига бачкаше. Май. Кой го е? Завтра ли? Да. Когато би втора лига? 2019-та, 18-та, 17-та. Да били във втора. Някъде там, да. Вътре е той Боровец. Той като беше при нас, не гледаше вътре. Разигравайте, бе, разигравайте, бе. Ай, сега ще вкара. Не му е гол. Караха? Не. Как са вкарали, бе? А ето го Дидо, бе. Ники Авка. Къде иди, бе? Там от кръглата глава. Чак, той се чак сега да иде. Може да е лежал до сега. Дидо и пяхката. И хеди му на центъра. Ти топка си как бега. Топка как минал топ. Завижда го. Браво, Якуб. Яне. Ух, ти има да боля. Стига, бе. Вече за трети път удар с топка с лакът с ръка. Какъв му беше фала на това? Удари го с лаката в лицето. Видя ли? Аз съм без камерата, нищо не виждам. И няма батерия ли, бе? Не, бе, това свети от началото на мача. Верно, бе. Аз не му ли играе план тогава, стига. Мача наистина те играе това. За втора топка няма човек. Няма да я докара това. Що не го пада това след ден? Вкара. Не, бе. Васето е там, а? Гледай сега, сега Само ще ще го ви кажа, че това е Васян Георов. През него на... Ще я гледа. Никога хочете? Те може да не играят добре, обаче пострадат добре. Пресират? Сигурен? Да. Пустим. Опа. Ще те ни играят ли всеки матч тук? Да, бе. Защо не мога да свикам с терена? В смисъл? Ми те не могат да свикам. Това не е до свиквания, да умение. Ще я вкара? Ще набега Васет. Това е Васян Георов. Не знам да не знаят ли да... Да им да им напомням. Те Васет на автобуса набяга. Ама не може да го избуташ. Това е друг въпрос.
Той като се разбяга, като го бутниш на 5 метра. Да. Такава след като топката на той само гледа да я стигне. Не да те избута или нещо. В телегута. Не. Много гадно. О, дефен. Кай, че... Какъв... Що не? Господин камерата трябва. Съм след с камерата, не мога да гледам такива лични неща. Ти остави камерата. Опа. Аз трябваше да искам пари от треньора. Гледай го. Да снимането? Да. Чанев не искаше, обаче аз... Само мисля. Колко са? 3 на 4 на 3. 4 мъчи. Ей, обсрахме го. Щом подавайте на Иван, ще го звънна вече. Зайка ли ще те? Ами това само шпагати мята. Колко черни картона има направо. Не ми се мисли. Оттам. Алекс! Се бих е бил. Не, не бих. Не бих. Не, не бих. Ще Той аз бих. Ще ти в това. Да, за косам се хвърля, за косам Не, се не, само шпагати правят. Васен. Убай. Коста тук. Той няма ли свирка, бе? Тук ще. Басето не е добър. Само се трябва да прави спринт. 60 метра да бъде. Вижте там няма някой. Като трябва да направите една скара да ядем по време, като в Стара Загора. Абе да. На Верея. Ми там седнах на по време, взяхме 2-3 кебабчета с пържени картофи. Димо се очудвам как се стирам. Кой? Димо. Що? В принцип не е стирам. Не стирам, като стирам нормално да бъде стирам. Края на там е доста хлади. Бъдето го паса. Браво, е светла. Обаче. Дай. Знаем кой е там. Вярваме в тебе, Стига, бе. Ай, гледай го пак, номерата. Няма топката много гадно. Да, и някаква мега меката. Типично розай, какво ще кажа. Що са там? Черноморец, какво се направи? Аре, Метко! 2 метра да Сара е свиря Черноморец, по-рано. какво се направи тази Черно море? Какво? Знаеш ли Черноморец, какво се направи? Кога сте играли? Не знам, нас към беше когато се играли. Кога? Деда? Не. Кога е станало? Не знам, бе, питам те. Кога? Питам дали знаеш. Защо не питаш нас като е твоето училище? Не е ли от това Козари? Не, твоето чисто аз... Не, той... Аз съм втория, така че той е първи. Това колкото имаш. Пак ме го питаш. Ми, той не преходи на първия. На първия ще съм малко. О, фанка кърти. Фал. Дима трябваше да падне да даде фалто. Но тогава аз не бих паднал. Случи да флангове. Ай, чубан. Видяхте. Гиг, иска топка. И как го взута? Как го усече? Що става тук с много свободно място? Гледай. Това точно по кой е? Що така даде, бе? Абе, това беше фал, бе. Това се мога да хубаво да пресрат, ма ми ще пресата да стават за скоро. Той е една през закъсял. Защо колко отиде се напряд? Ще има на двама. Дайна! Той казва, че пресера 4 му напред. Иначе. Са гледаш да
пресът. Това е пресът. Черни му ли добре ли бях? Не. Малко по-добри берой бяха. Всички да спрят. Нищо не прави, само ще чуеш до него. Направи срещу. След това с кой играем? Ами не знам, брат беше по програмата. Аз да не знам не за... Да, сме другия матч. Комбака е това. И аз така мисля, ама едва ли ще. Това липсва толкова много хора. Аз вече не пия булко с кока, ще заспа, това е добре. Брат, толкова много бъде грезно. То не е глезно. Но другия крак е тук. Е това мускул. Толкова много ли? Да. Аз първите 3-4 дена пих булко с кока, ще там да мога да заспа. Май, можеш ли да ходиш? Тогава едва. А сега? Сега мога. Нямам проблем, но... Пак много... Кой някой те извърта там? И аз не знам какво стана. Май спаднах на мускула. На Черно море? Да. Мисълта е разкачване, за една топка, той избива, удари ми главата, аз падам. И веднъж почва да ме боли, едва му вървя. И тогава излезе? Да. И къде влезе? Он е яйцо от 0,7, не знам какво. Вие голям пас да е какво, брат, омаки. Чай, че... Брат, защо подайте на Иван? Това съм убийство. Добре, виж го Иван сега, виж какво просто пространство има зад него, човек. За какво не тръгна? Аз ако бях нападал, ще да ги убия. Мати, защо не пространство? Точно да играе. Крайната е 24-та, поне 35-та. Не, ти от 40 някоя вече, май. И колко си има в моята на работа? 15 минути някъде. 15 и 2, 17. 40 някъде. 41. Това много чудо, тук да снимаш постоянно. Кой беше това? Пак няма фал. Не се очудвам. Да, това пак не го снимах. Иначе ние като го ударим фал. Той е като го ударим. Еми не е 35 със сигурност. Някаква в съблекането, да? Пусна. Айде. Пак не сме почнали в началото. Да, вижда се. Добре, нищо е на кръв. Нищо е после, ще въртим телевизора. Виждаш ли плана? Това е друго вече. Не знаеш, че тук може да е голямо. Като я развиеш издръжката. Ами не знаехме. Става, супер. Не го е обърна, къде не е по-люго пъти. Ой, идем да вкарам. Ой, Иван. Колко ти има това? Знаеш, Като е моят копарник. Аз тук не мога да елам. Да ви, да взем. Сега ще му бъде лесно. Срещу Черно море.
Строго, че ще избъкна да не снимам. Ти ще ходиш? Как? Аз бях добре. Вай. Какво? Там на командно. Къде не е много висотка? Там е Дедо играе ли? там. Той няма да ще. А това е стил, бе. Аз не го видях, че не знам. Кой? Стил е тук. Кой стил? Стопката. Его е дясно крило. Аз не влязал ли? Тя дясно крило ли игра? А дясно крило игра. Иван е колко централен, Иван е зад колко. Това трябва да много гай. Що не го хареса? Питаш. Не го допуснаш. Да. Ако ще не е спрял матча, да ти ходя къщи по всички играчи. Те беше на 10 нашата, нали? Аз съм много. На да се загря. Той беше на 8. Да, старото Кой бе? го продадах. Как се кажеш? Ясно вече. Кой бе? Абе, Кой на 8? не наши на 8. Си нашата на 8? Кой за нашата на 8? Абе, беше тренирове. Той беше на 10. За да А Петю на тия беше. Как се кажеш? Кой е треньор? Не се сеща. Опа, просто. Вярвам. Да. А нещо с Ники май беше. Беше Ники. Малко не знам на джамбата. Не, как да бях с Джамбата. Това най-добре треньор. Чай да снимам там. Това ли беше? 15 човека са колко? Вече на лято. Ако оставам в кабила, Много по-добре. да. Ще е такъв регламент. Чай бе. Е пак много. Да. Още един с такъв. Чай да снимам удар. А? Голям. Да снимам удар. Ако сега не индерията стигна човек, след това нещо. Айде, хатрик. Да. Първи не го фанахме, ама. Не бяхте забрали, че снимате ли? Пламен сме чай. Да, че... Той камерата изключи. Не. Разбрахме ли, виж Не, са въпрос от това да било. Централната институция излизат, освобождават се за някакъв. Чай, аз къде съм? Аз съм още на гола. Според мен тренора повече го няма с камерата. Като са... Знам. За коледа виж малко. Къде ще знам малко? Малко полева. Искаш ти да снимаш? Я се вика. Защо ми това? Сега трябва да мърдам повече. Яко е? Вземи се справи. Дай бъдеще. Какво правиш? Това да пробвам нещо. Виж ти гледаш пак и поправи това, бе. Голяма ми яста. Ай, обръща. Кога да защо? Да смърниш това учен съвсем, това ще гледа после. Вземи го, вземи го. Дайте. Това е му като... Ти си муха. Видя ли го? А? Има аз съм подкос. Целото в малко човек. След се разигра пак. Да не го разбълска.
Влизай, човек. Вече не издържа. Надолу. Добре, окей. Айде, малко. Тя напред. Чисто мозъка. Колко ще се върна? Кое е смешни брат? Кое ще кажа? София да човек. Е, заради 09. Те сигурно са предпоследни. Бой. Прекали малко. Давай си едно. Давай, сам. Лай, не чакай да прави. Ако не беше казал, ще чакам само още на центъра. Това съм бърнах, няма това не снима. В център ти имаш нашата врата, бе. Силно, няма вода. Той вчера приятел. Може да е болена. Боля нема да. Да. Чисто ли играе? Просто. Айде. Някакво ръчтъчови просто, бе. Някакво ръчтъчови. Няма някакво ръчтъчови, това е, бе. Те да видиш само. То нали те боли, бе? Ма боля малко. Ай сега да ще го спускам. Да, като тръгна да мята и съблазна и падна. Не сте видиш? Не, по принцип засечени са заедно, но те тренират. Ама на тази зала се Добре. В тунела и снимаха лъжов с камерата. Детка бе да снимал. Той тунел да я прати в групата, виж много хубава снимка. Кога, бе? Дано да я прати, казах. Смяна. Що клас? Втори номера ли, бе? Киков влиза на ръката, влиза колко, влиза номера. Той как беше? Ферзе. Ферзе. Как музиката? Не ме ферзи. Сте ли го измислили? Малкия вече. Малкия вече. Малкия вече. Как му забравиш, Аз чупи седалката. Няма пъгат. Изобилия от топки, да, точно. От има толкова няма. Ама виждате, топките са тяхни. Той е студена етикет, така че... Едно време седяхме нали от среща с нейзи. Чакай, Цял да. път. Да. Може да случи камерата. Какво ще ви е случило? Още 35 минути. Още 5-6 голи изтръгваме. Опа. Точно го усещам. Аз направо ще гледам през камерата. Още мъж желание, давай. Не, няма. За камера хваща много, Кой новички искате да? Аз говоря, Чакай, аз съм сериозен. Папа трябва пак да обръщам. Гол. това не беше нужно. 75% от камерата ще умре. Како бе? Къде го Някакви 70, 4. 25 да залепен за Макси. Кучи му е. Кучи му е лъджо. Не знам, че съм. Чаба? Ой. Бърщам. Тук даже ще не виждам. Сня много хубаво. Ако сте толкова близко, виж ги, бе. Кой бе? Светло, Дима и Зайка, виж ги. Много съм близко. Той няма и 5 метра на вече. Как смята? Мога смятам, че да разбира. Охо, да. Опа, Иванката. Четвърто. Не може да е днеска. Защото всеки ден не май. Ние намеряхме гол майстор вече. Не съм аз. Не съм аз, човека. Ти си зад гол майстор. Опа, опасно. Но не вие колко пак го пуснеш да напред, айде пак към него. Опа, обръща.
Гледай сега. Сега ще го мине. Вой! Вой! Зато и се отказва от футбола. Ще изкара една така и Абе, те Ивани и Васето искат да центрират, то става като... Буквално, той Иван бърза нарежда го е. Той Иван едно нещо в футбола не е направил, дето иска да го направи. Толкова може да му критва. Ти ни кори. Наистина е толкова. Кори, бе. Как кори е толкова? Това нещо. Кой се знал на Белия, изпитам Белия? Белия с такива левоти. Ето ти бе. Да има. Да, че. Защото правилно трябва да имаш. Ще иди на медиа да ги в тело. Телото? То не е курантно. То те му хубаво, че е добро дошло по гораче. Да, че. Аз съм с такива кои тук. Само че аз може да ги издух да си поръча пъда. От тему ли? Да. Е, кой си даде ножица? Па! Вас е едно по-бързо да не чуете. Той се отказва, не знаеш. Аз как съм в отбора се говоря такива неща. Баща му не ви е бика едно отказване. И защо? И защо? Ти не знаеш? Ти не знаеш. Не знам защо. Ми не им се играе повече. Той няма да... Той Васето го няма, тя е тъчна цъфаната. Обаче стои, защото няма да се замесни за мен. Ми то... Като му се налеви човек, то се мисля... Той е треньорът, това е скател отдор. Треньорът, това е скател отдор. Да, защото аз искам да само замеси. За сезона на сладоледа. Трябва да е отдаде на работата. Извиняй. Айде пак. Стига сте играли толкова бързо. Не дирата молята, че... И така да стои. И там разиграем се. Не трябва да бити. Нека да видим с какви да посребим. Ще бяга, че в терени има. Доволно да караме. Той тръгна да лъжи. Аз ще да я направя, ще карат. А, я мислех, че заека е. На кой мач беше седна на тревата? При нас? Да. Айде, още една седалка. Не, след 3, не? Има цял чувал. Те, защото те беше изварен. Айде им паса. Това не гледай сега път. Това е защо. Чувам, че да ги взима. Не като. Така е. Как скаш техният треньор? Че беше на публика, ще да я върне. Вай. Венко ли е? А, да, Венко, да. Къщи се бои. Айде кепаха е. Кепаха е там. Да, е там като изкараха и ние върнаха. Вай, ти знаеш какво стана? Да. Значи сме на турнира, и тук бяхме на един турнир и играхме с наши топки между училищата и изредахме, не, това миналата година беше, изредахме 2-3 топки и публиката ги беше взела и трябваше да ги плащаме. Стидио, че получава. Всеки дай по 20 лева. Директорката не се караш, ние сме това. Цяло ли сте? Тук няма охрана, възможно да взема топките. Но то беше пак така пълно, то пак правихме до някакво. То не тая година в началото беше пълно на първия матч, всички се тръгнаха. Да. Не, на нашия матч нямаше човек. Не си играхме срещу вас, нямаше човек. Не, на финала ли? Да. Аз нещо много Не, стъпна. след финала, преди финала имаше хора. Ух, това беше величко. И ако биш минала... Можеш пъти по-добре. Когато не щеш да я взима. Аз ще да е горе толкова. Забрави тук. Да вземеш размер, обаче малко 2 часа.
Що сме в Бургас на мач на... Оха, познай кой тръгна. Не го уважават. Да, ще звънна в Тончо. Бил сега запише номер. Чакай. До това момче на кошиката са на... Ами го да взима размери, защо... Нямаш какво направиш. Как го набутиш? Той му е дари така тук. Не си няма голямо измерение на игре. Няма голямо измерение на игре. Кой? Светло. Не го който се взема. Ти виж къде му е дадат, ако не. Той къде я направи? Не знам. Това сам го прави. Аз ето обясня. Те сигурно те обясня да се бъде. Вратаря се прозява. Тук той какво замръзнал цвет. Това пък и това за къса помисля. Ясно. Опа, Иван. Въй! Какво правиш, Алекс? Ти си вълненият шоколаден. Ако не му каза, че идва, няма комуникация. Няма. Дали са конкурсът? Майка фащам. Абе, тук има някаква къщичка. Сега не знам дали пречи. Защо знаеш, че не съм къща на човек? Не знам дали днеска така ще има на запис. Абе, няма да има къща на записа, Лъджов. Не знам, добре. Опа. Айде, сега трябва да къща. Това е докато имаш модерна къща, това е нещо. Не, бе, не пара. Не, пак не. Опа. Австрал, защо? Пас. Будь стоя, получава ти. Той по-хубаво той, който да се отлеете. Дидо, следващата контрола с кой? Къде да знам, майка се здравя става. Пак е бил. Не бил мръднати. Ой, лош. Всяко ни вкарат на... Браво. Близко беше, близко беше. Това трябваше да е. Ето гол. Его. Добре беше, добре беше. Добре, какво се разбежи? Пак бягате. Гледай как бяга. Търча по цари. Да го зумна ли? И се... Ай сега, анзум беше. Стига толкова. Той не се вижда. Ай, е така. Не бе, много анзумна. Как трябва да го върна? Това са държавни служебни тайни. Това става много държавно. Към града. Айде, бягай колко. Давате клетва, нали? Да. Докато си там. Въй. Как няма нападател? Там няма и... Помня, я виж. Въй. Пръгнем. С кой не среща? Сега ми така си... Ох. Меси. Малко е мисли. Малко меси. Свяло. Не, програмата е... Колко? Светос. 4. Няма да го извади вече. Колко е стана? Аре, какво говорят със сигурност. Ти го без зато нищо не правиш. Да си взима гаш чечанта и... И отива ли индивидуално, ако не си изпотил? Кико кълмо беше? Знам. Малко пречето. Виж
Как? Малко е студено. Строи го малко, строи го. Не, Гриш. Малко ли? Смятай, мадурите го гиня. Те да, все бяха така отдолу, мълчаха, като пуснати гайди двамата. Стопляха се вече. Като такъв културист бе. Направиха мрежа. Чува с 100 лева. Бягва лекичките. Дава Гързето, той е свикнал на такъв стук. Него не го бърка там, българския Балкан. Сега му служи 2 кубика дърва. Гързето, той е издържа. Бăi, Дима много се лъзга. Те всички са лъжи. Помниш, че играхме тук на училищното. Да не играят с служки. Не ли? Да. Ой, до си. Аз ако знах 5-6 пъти на този един мач. Влиза пак Кико. А, да. Не е твоя Кико. А, Звезден Вишнав. Той банката не дойде да се също. виж го, капутто. Ти слага някакито. Той е студена, бе, просто така си ходи. Така се ходи. Си човече нататък, така се ходи. Ай, чакай, страшно. Да, лъжа, че трябва да сме. Чече ми. Малко с 100. Пригоди. Да, край на месеца. Аре, пак на обратно. Веселите отдават. А вы... Бежи, бе, паде. Мане. Минаха заек. Аз бях взел заека. Заека се поправи грешка. Заека е безгрешна. Не, вчера даже днеска съдията лак. А какви са тези новите дете уши идвали от Ямбола? Играли сте? Направихме тренировка с тях в петъка преди мача. Не разбрах кои са. И добре ли След цъка? това на матч не разбрах кои са. Или те там не бяха, не знам. Ма добре ли цъка? Не, Не са добре. не. Те не правят. Те с нещо като джудо, като не знае на къде. Що ходиш в колата? А тя е турбата. Тези бе. То пък хода взема. В този студ. Аз искам тук да спитая, защото не са сопли. Ух, че много мърдам тази камера. Право се живее така, бе. Няма откъде да намеря толкова много пари да откраднат, разбираш? Ти една зала тук направиха една арена и изкрадаха пари, които не направиха. Чакай, тя за шак става. Ще трябва да направят два стадиона. Народна топка да играе. Капе, ама не, центърни капе, но къде ще гледа? Не, тече от всякъде. И сега правят зала Маус. Да. И още 80 милиона, но това че съм. Снемам? Ай, снемам, добре съм. Ох, майко. Сара пак да. Не бе, много хубаво. Какво изтърпнал ли си? Изтърпнал ли си? Стъпна сама, добре, че не е точно не е стъпна. Айде. Ух, Те знаете, че има да стане. Кои? Ето, лицето и дори специално да стара. Остеги? По-хубаво. Оставам ги, бе. Смисъл казвам. Що не бият ударил далече, човек? Защото ги е страх, защото ние сме там. Аз бих друг удар от центъра. Памет ти удар не си бил в кариерата си далече, бе. Как? Те на Повече мога тренировка. от тебе, така панар. Де ще е. Вы. Чай какво? Как фал за тяга? Да, аз точно се очудя. Той не сдигна крака. Господа с ръка. Не, ма не сдигна крака, какво Ма да? той първо господа с И какво? Бушкар? Ма зето този път не прощавам. Не сте. Кумпе извинявай, вас сега се. 26.
Не, може 20 минути точно. Voi? Deci orarea la timp. Ai, pak dobra. Mas eu toquei boas que esse tipo de nota. Какво се връща тук? Коя коля? Чувствую, я съвръща. Вас? Няма. Макай вас е убили. Като него там Бай подвоен. Дай можеш да бяга едно, и чакам. Ого, Иван да бяга. Смятах. Чакай да снимам. Спой, Той Данието е бъргаство и той то скадрата само не се върши. Той пренася нещо. Кой беше? Да, в кой може? Не, за кой беше? Шалма. Николай се киваше. Да, сетих се за това. Нападател, че беше на шеф. Текста ли подава на Иван? Че го мине? Той си. Че го бяга в Иван, да кажа. Ама тя ми бягат много объркано, ти не знаят какво правят. Това нещо много ли? Който колкото може се съде. Маш добър мач. Колко е? 3-4 на 0. 4 гола на колко? 3 гола на колко? 4? Да, бе, ти идвам на гилия, да се вземе да справя 6 пъти. Един стак засегнал, такава брада. Космаци покърпетна, такава за огънат. 45-6 номер. Чакай да играй. Засекам да бъркна на улата. Знаеш на пак на ниски? Слухай, на варна на всяка. Да виж ли, моето да виж там на такова. Не цепят за това. Няма участъци. Няма да 3 кубика дърва и Ой. Иван няма да кара гола. И да ги подреди. Които се мъча да бягат. Браха. Има още 15 минути, те не могат да бягат. 15 минути. Това е не памет, правят там филм, знаят. Стига, че да го заблуди сигурно. Може ме интересува колко бати и колко бути от уния статистики.
Имаш бати са правилни пасери. Много мързи да игра също слаби отбори. Какво много те мързи? Много мързи да игра също слаби отбори. Също слаби, да, много скучно. Тя ли с кой не среща контрол? Ти бягат само Не бързо. намерих. Абе, аре търси, бе. Браво. Какво имаме да правим? Чакай. Какво очакваш? Палдата да нещо да. Намира поляма, бе. Това положение. Въй. Браво, Светлио. Какво направи? Положение прати да може. Неадекватно. Аде, бе. Аде, бе. Там отдават предприема борба. Не, малко борба, не. Тие като добрица, Къде това е? Уху. Добре, как не вземат първа топка? Какво е толкова струдно? Всеки се не мачове. Аре бе, Пламене. Много се дери, ако мога. Куд бе снимаеш на мен? Ще снимаш. Аре бе. Няма да снимам аз да ти изкарам. Це много е важно да ми кажа. Аз пак ще става някакво. Видя ли масета? Ела сянка го брат, там не знае. Стига бе. Те среди това си тъпка на това. Те са време смешни са, да. Гледа с 5000 жълтия с картон от джобчето. Еми, гледа да го изкара. И от тук бе. Ма, там бе студена. Ти има ли ученическо игра? Не. Що да направят една къса? Бе, няма да я прати хубаво там. Може да я завърти. Далече, а? Добре беше, ама. Уй! Да, не беше лошо. Ти във втората половина ли се върши? Втората, че накрая. Наши. Ти не са нашите. Вашите. И моите ли са? Няма. Не, бе. Още да колко става. Оф. Двои сак, вече замка се прибуди. Направо. Да, кой имаш? Ще го отнесат. Гаранция. Пари го си не чуем. Това го отнасят. Ай, чакай, няма. Това е едно парче, ако ще време. И там ще го отнесат. Нямаш пари, бе? Там също е. Ние са вземали момчета. Спартак. Въй! Колко влизане му Това е направи. оригинална спорт. Чисто 100%. Ей, Иван, поне спечели да спанеш. Има едно гурт. Не 23 знам бата. дали беше вънка, не знам. Може и вънка да е била, не знам. Но на На смисъл, границата пише. повечето си беше да Да зумна ли малко? Айде, зумна. беше вънка. Аз съм много към си да се гледа всичко колко е изпитен. Чакай. Аре бе, Банек. Зумни малко, зумни. Ай, стига. Е, перфектен. Опа, Не е много. Не, бе, не е много. много съм. А така трябва да е. А той ще пани. Добре, бе, добре, бе. Чай, аз ще гледам да спата от тук. Ще падне камерата, Лоджо, внимавай. Той ще кара... Сега този бръмбър, ако е стърве. Голямо подреждане. Да хубаво е да казвам. Мисля, че мислим да пребие запад. Няма. Еми го. Матара, кое се опция за хвърли? Как да Рано тръгне. Айде. На центъра, той си. Матара, нека не го умре. Само 4-5. Къде бе? А, въй, да, линейка има, човек. Да, он го личи. Аз не видях.
Какво правим контрол за такива добър? Томе нека прави там. Той май се включи от играта. Стои там само се. Той направи да спи, ние ще направим. Опа, повеждането. Ласи. Както малко е централен защитник на човек. Тройката? Той е така там с желание. Той беше от моя хора. Съжалявам. Добър ли? Беше в проекта. Участи не гледа нещата. Той лъджва беше там сметна. Знам. Само за обаче вземат. Знам. Толкова проект национална беше. Не изчаква. Що викнаха Ечения през да има изиграт матч. Да, настъпна. Дюра, помниш ли го Те това? следващия ден това взема. Дюра, помниш ли го? Викнаха Ечения за проект национална преди записан матч от 2-3 месеца. Аз го чух тренера тук. Няма лошо, бе. Никой каза? Ти в средата не може да... Крити якито. Какво става? Що не влияе нападател? Ти що бега? Ти си измръзнал тук. Да, се пирихме. Като някакъв културист. Същия, да. Опа! Да, ще да вкарам. Това е слабия крак. Изкъпа ли се? Край. Айде, слушай. Свърши ли? Ай, чао. Той е 38 минута. Как се спира? Как се спира е плане? Ма ти го спря? А, не съм.